Не. Не съм към игъл съм, бе. Ари, бягай, че едно пси ма гони. Пси, би по го. Пси, би по му. Би, ари, бе, що не биш по него, бе? Не, бе, кирките ги взема. Кирките, такива кирки. Имам пред стон кирки и такива го се имаш. Аз имам. Майка бълс. Тип, кота би, бе? Аз пък имам, ето, вземи. Вземи, бързо, яш. Ще бия псетата. Убил го с един удар. Яко. Аз имам още 16 мен, like balls. Айде. Никъде трябва да сляваме. То в този сняг, нищо не му видиш. Така, много не ирка ти му сняг. Айде си мен, бе. Ами като ни грифа, на леко направя. Знам къде отсяваме. Тъпа, Ай, тъпо, бе. Като. Ето къде някъде ще отсяваме. И там. И явно. Ето тук се отсявя. Къде си, бе? Къде отси, бе? Какво? Виждам. Трябва да прескочим тази гигантска ограда. Лека бог ще я прескоча. Прескочих я. Да таят. Нима там долу. Тук колкото къщи има... Овца! Никът, всякът лим да спим. Тук не мога грифаш. Овца! Грифовиш им. Аре, ще грифом, аз не искам. Дино! Му не мога какво стане? Какво? Окей. Ти снимаш ли му в момента? Аре, бе! Аз не те виждам никъде. Пържола. Аре, бе! Yes! Сега ще чупя. Да! Мой чупя. Това е мега бъга. Добре, аре, къде си аз, защото никъде не те виждам. Знам, къде си? Грифач такъв. Грифа. Го. Възгъм се. То тук няма Тимбър мод. Къде? То с Тимбър мод ставаш твърде лесно пък. То така не е в духа на Майнкрафт. Имам дърво да те яд. Кой имаш? Вече имам крафтинг тейбъл да те яд. Къщата ни от какво ще е? От какво? От какво ще е, не от глупости? И какво дърво да е? Смършово, дъбово? Добре. Имам 52 от най-обикновеното. Like a boss. Голяма ли малко ще е къща? Голяма ще е. Ще направя едно легло в спа. Пък ти така стоиш като идиот. Ари, бе, какво се телепортваш? Аз съм до теб. Само нищо не барай. Мърни, ето ти един крафтинг тейбъл пак. Оп, взмай. Аз винаги правя крафтинг тейбъл, лека бос. Чакай, бе, правя си легло. Имам легло да тая, бе. Имам легло, кой това ли държа в ръката? Кой това ли държа? Легло. Добре, къде ще не къща? Бързо, защото става вечер. И трябва да мирам. Тук не мога да чупим. Някакъв там го взмал. Да, бе! Къде учили, бе? Тук ще не. Знам къде ще. Ето тук. Виждаш ли ма? Ти къде учили, бе? Тук ще не къща. Вой, намерих някакъв къща, лавиш.
Мой да грифам. Он нищо няма право. А, не мой да грифам, макар е. Чай. Не ми беше кал порон. Ето къща не е къща. Опа, чай, ще не стана. Телепорт. Пърчим пък. Оле, бе. Аре, бе. Така. Ето тук няма да не е къща. Нищо не му грифаме. Идва и тук отгоре ще не е къща на този остров. Ето че леглото да спиш. Ай, лягай. Ай, лягай, бе. Коста. Лягай да спиш, ай. Аз правя къща през това време. Добре, аз ще измисля къде не е къща. Ай, това помагаш, ще става и да стига си спал. Стига си спал, бе. Ай, бе. Стига си спал. Само спиш тук. Абе. Ай, ставай, бе. Ай, ставай, бе. Уманири, ставай. Ай, дай ми легото. Аре, може, ай, дай го. Ай, дай легото, бе. Ай, дай легото, бе. Ай, дай го. Не ми дава легото тук. Сега не. Ай, ви да оправим къщата. И тук още едно дърт ни трябва. И ще оправим къщата. Like a boss. Особено аз. Чай, мръдня, аз ще го оправя. Оп, га. Чупих дърта с кирка. Добре, тук ще не е къщата. Много яка. Малко е пела, няма да я правим още. Чай, ще направим още по-голяма. Ще ето толкова. Не, така ще направим. Лека, словчета. Няма да спиш, аз ще спа. Сега му иде да спа, чули бе, табак. Така ще не къща, цингане. Ха-ха-ха! Не стой върху моите купчета, чули. Ако праже! Махах това дърво, бе! Не сега, бе! Чакай! Още по-голямо ще ни, чакай малко. Гибахте дървото. Така ще ни е, бе. Чай, там, купраже! Купраже! Иса, къси тъп! Аре, чекай, аз почти да съм готов с платформата. С колко време е клипа за сега? Добре, това ще е къщата. Дървото, чакай! Добре. Ай бе, аз гледай колко бързо го правя, да не съм като ти бавен. Аре, бавен! С две врати ли сме? Чай, че сгреших, сега трябва да чупеса от дърво. Аз направих повече от теб. Да, такова, две врати ли сме? Не, снимам как е симетрично. Га, бе, гледай каква тъпотия. Гледай каква тъпотия. Добре, май ще е симетрично с една. Да, с една. С една гол. Чай, май не е симетрично. Чай. Да, симетрично. Добре, дай. Аре, бе, бабен! Бабо. Готово къщата, готово. Всичко точно. Ще е 4 висока. Да няма да е едно там висока, дето да не можеш да минеш даже. Ай, кашвай се горе. Къде са по моите блокчета? Ето малко. И взимай това, едно подаръче. Що не го взимаш, бе? Вие коя подаръче ще дарах? За тебе. Кой ти тъп подарва, бе?